Човека знае каква каска си вземе. Аз малко ще снимам първо да изглеждам. Няма да изглеждам. Имаш още една вчера. Такова и за година и някакво Още една нива. А та от Англия. С десен влон, виж. Нива с десен влон. Валям, ради ме. Ай. Има. Виждаш ли това от тераса? Боже, аз гледам ето тук. Видя? Да, сега вече да. Това е интересно се. Взема четвърка от мангалите за скрап и ще направим ясно това. Това е палатка. Тия да ги сваляме ли Делорд за буталата? Чакай, я смисля. Та има някакви части. Това е тази триколка, където ще излезеш на фон. Да, е там. Аз гледа с физиките на фарбата, обичам съм гледал някакви клипи от кубата, от тия Only Drop, къде са на само носят. Той има 8000 бани, може тук да има топла вода. Това е така, ти си прав. Верно е. И ти си прав на себе си. Въпреки че според мен всичко е на панели. Ама тук има ток при тия. Той при нас озах има нещо.